Здравейте хора, тук съм аз, Cheesecake Miner, и в момента ще играем в Hypixel. И в момента ще играем Dragon Wars. И съм с един от премиум акаунтите, които раздавам. Надявам се да ви хареса клипчето. Надявам се, които нямат премиум акаунти, да могат да се насладят на играта, което ще поиграя. И в коментарите напишете коя игра искате вие да играя. След 10 секунди почвам. Ай, 3, 2, 1. Трябваше човека. Тук трябва да бягаме. Или какво трябваше да се прави тук? Вот. Тук драко нещо нямам или? Сетих се. Сетих се. Айде, бум! Вот. Това е. Това е хил. Окей. Бой. Бой, бе. Бой, докато не умре. Бой. Убих ли го, бе? Да, убих го. Але бой, пати прото. Fuck off. Убих ли го? Езу, бати прото. Ще се хилна. Така. Хил. 10 секунди се хилвам. Пам! Пам! Аре, бе. Охо, хак. Нещо хак. Къде си, бе? Не. Съм го убил. Толкова, че го убих. Го няма. Не ми гърми, бе. Бот. Йо. What? Умрях ли? О май гад. Съм на дракон. Пътелката. Айде. Все па всичко в пътя си. Защото съм умрял. Айде. От ми дойде. Кацкам безцелно, надявам се някой да го убива. Разпълнах се. Добре, с колко живота имам? Не знам. Но ето един загубеняк. Аз ли съм загубеняк? Аре, ладе. Не разбирам той лак как ги убивам. И се хилвам и аз, не само той. И умрях. Сериозно ли? Някой отгоре. Пам! Ела куче. Падна ми е. Ела куче. Па. Кучко. Па. Къде отиде, бе? Добре, букляк. Събнах се. Това му ляво прескочване. Що пък да му? 34 секунди. Или 4 минути още. Аз съм като някакъв човек. Някакъв зад мене. Добре, това се стуши така нещо, но... И тук като ме бомбардирваш. Айде, куче.
Омага, бе. Съм го убил, той просто си летя. Съм здрав. А явно като биеш някого. Да, бе. Това е нагоре, това е надолу. Той ще го управлява сам ръкото. И нататък. Горе-долу е забавна играта. Ето пуснала. И колко време? 5 минути, значи още 3 минути. Стигнем времето до края на играта. О, фак! Имам спид и Jump Boost 2. Се ги забелязах. Спида забелязах сега, Jump Boost не го забелязах. Елате. Опачки. Не знам защо преграхнах. Болен. Така някакъв киша. Ела, бе. Смотло. Бой. Къде замина, бе? Бой. Айде. Точка. И Пам! Хубавото е, че ти зарежда магията до 3 секунди. Айде, ме заубих някакъв. Трипл кил направих току-що, ако видяхте. Някакъв зад мене май. Айде, ела. Айде, че... Уау, елата ми всички такова. Уау. Това добре го направих. Аре, бе, дракон. Дай. Беше трипл кил, нещо такова. Дай. Не съм сигурен този дракон за какво стреля, като не руши нищо. Или руши много малко. Така, къщи. Не руши къщите. Братющо не спада надолу. Айде бом. Така. Къде кой още ще унищожим. Имаме 50 секунди. 50 секунди. Надявам се игличката да ви е харесала, но не знам защо такова, че не съм в таблицата. Като правих аз кило. Карай. Фук! Ела. Лесто не мога да го косна. Това ако не е хакасен трамвай. Айде! Умри. Язва. Сайти ли бе? Това ако не е хак, аз съм трамвай. Къде си бе? Добре, той за какво не мога да го стреля? И свършихме играта. Тя си игличката ви е харесала. И до скоро.